тази охранителна фирма не е сключвала договор с Народното събрание. Първо. Народното събрание е сключвало една година по-рано договор с строителна фирма, която изпълнява проекта за новата зала на Народното събрание. Първи факт. Втори факт. Самата фирма сключва договори със своите подизпълнители, включително с охранителната фирма. Договорът е сключен на 21 април миналата година, 2017 година, когато госпожа Петрова не е била абсолютно никой. На 26 март минаха парламентарните избори и тя не беше избрана за депутат. На 4 май беше новото правителство, а тя е застъпила на длъжност заместник министър, ако не ме лъже паметта, или на 12 или на 15 май. Къде видяхте конфликта на интереси?